Здравейте, приятели на Дал Company. Днес на вашето внимание ще представим един уред, който е изключително полезен за вашият организъм, за вашето тяло, за вашия бодър дух. Това е каната за водородна вода еликсир. Чрез консумацията на водородна вода вашето тяло се чувства по-бодро. Също така самата водородна вода има анти-ейдж ефект, така да се каже, забавя стареенето на клетките, има антиоксидантен ефект, може да прибори умората, така да се каже, като има и доста други неща, които ще ви оставя да прочетете в нашия сайт thedaltierobot.com. Сега да пристъпим към представянето на самата кана. Какво представлява тя? Самата база, която реално захранва каната и каната. Капак. И вътре в самата кана се намира калцио-сулфитния филтър, който спомага да обира остатъчен хлор от чешмената вода. Този филтър идва в комплект с машината. Също така се продава и като консуматив, който е препоръчително да се сменя между 3 и 6 месеца. Функциите, които може да направите с каната, са магнитна вода. Какво представлява магнитна вода? Сега ще ви демонстрирам. Препоръчваме ви това нещо да го направите първоначално, преди да пуснете самите функции за обогатяване на водород с водата. Самото създаване на водородна вода. Тъй като по този начин самата вода бива наситена с водород по-бързо и също така след това самият организъм на човека по-бързо ще я усвои. Така, включваме базата, натискаме магнитната вода. И се получава един циклон ефект вътре, който разгражда самите елементи на водата. Това нещо като цяло, тази функция отнема 10 минути, както виждате. Затова сега ще прекъсна, за да мога да ви покажа по-напред следващата стъпка, след като изискате тези 10 минути. Веднага след това си избирате кой режим за насищане с водород да изберете. Дали да бъде стандартен, който отнема 8 минути, или по-богата водородна вода H2 Water Higher, което означава по-високо ниво. Избирайки стандартния режим, самата кана започва да образува водородните мехурчета и по този начин да насища водата. Процесът отнема 8 минути, както вече ви казах. След което, когато този процес завърши, е необходимо да отворим за около 20-30 секунди капака и да консумираме водата. И така, скъпи приятели, ето вече водородната вода е готова. Както ви казах, това ще трябва да отворим за около 20 секунди. След това да консумираме.
Първоначалното пускане, когато стартираме за първи път каната, трябва да направим няколко водородни насищания, да свърлим водата, по този начин вътре се почиства самата кана, пластмасата и филтъра и след това вече да консумираме. Супер. Това от нас. Бъдете здрави!